Здравейте на всички, аз съм Планен Гейминг и днес ще покажа един малък анбоксинг на това зарядно. Мисля, че се вижда добре. Да, на това зарядно. Така, то е Diva, марката му е Diva и става за абсолютно всичко. Телефони, таблети, видеоплеяри, дори и конзоли. Така че да го отворим. Така, ето, отворихме го, кутийката на страна. И това представлява зарядното. Мен ще го извада. Значи, зарядното е ето това. Не се мислете, че е 2 грама, напротив, тежи около 500 грама. Така че, да. От и тук се вади и се мушка. Да, ето виждате. И се го издърпвате. Може да се издърпва и ето така. За по-дълго да предупредя всички, че това зарядно е купено от Технополис и струва 29,90, който искам може да го купим. Да го предупредя и още едно нещо, че трябва да имате или компютър, или лаптоп, за да се го заредите. Така че да се знаете. Също така, зарядното се зарежда 12 часа, така че по-добре трябва да се оставите компютъра или лаптопа включен, за да може да се зареди. Също така, ако ви интересува, ето, например, моят телефон сега, с който снимам, миналата седмица го заредих и вместо два пъти ми зареди телефона от 0 на 100%. Един път и половина, защото беше до 70%. Та, хора, това е пък... Това е USB-то, с което може да си включите компютъра. Да, и ето, примерно, така трябва да го отделите. За да го мушнете, тук трябва да внимавате с лота. Тук трябва да внимавате с лота, защото иначе може да се щупи зарядното. Да просто гледате откъде е. Просто трябва да видите. Ето така е при мен. Така включвате го в компютъра и ще ви покажа как. Ето, хора, това е момент само да се прибера волана. Също така сетъп очаквайте скоро. Така, това червенчкото няма да ви трябва. Ето, трябва да го хвана. Така, да. И го мускате долу в USB-то, така че да стане. Това беше клипът, хора. Надявам се да ви е харесал анбоксинга. Също така очаквайте утре или утре или в други ден анбоксинг на слушалки Philips. Така че очаквайте с нетърпение, дайте по един лайк и се абонирайте за канала, защото правя giveaway за 35 абоната. И ако искате да ви направя реклама, се абонирайте и се запишете, като напишете хаштаг giveaway. Мисля, че. И това е, хора. Клипът ще бъде качен в YouTube, приятели. Така че там няма клипове от 5 дена. И аз реших просто да кача. Това е, хора, клипа. Бай!